Как да отгледаме пълноценно, разумно и самоуверено дете? Ще ви предложа да стъпите на 3 основни стълба. Първият стълб е как да възпитаваме децата си. Чрез наблюдение, като се учите самите вие и като действате. Какво значи да наблюдавате? Спокойно, без излишни емоции, да следите как това дете се развива. Безстрастното наблюдение е много важно за вашата правилна преценка. Какво значи да се учите? Трябва да се информирате като родители през какви етапи минава мозъчното развитие на детето от 0 до 7 години. То възприема света по различен начин. То действа по различен начин и всичко това ние трябва да го осъзнаваме чрез някаква информираност. По време на израстването и възпитаването на самото дете, родителят също израства. Така че това е двустранен процес. Детето расте и се развива, родителят расте и се развива. Вторият стълб, върху който ви предлагам да стъпите като родители, това е каква свобода да дадете на своето дете. Трябва да няма никаква рамка за развитието на детето. Но се питам, тогава кой ще въведе първите норми в съзнанието на това дете? Така че рамката, от която толкова много родители се страхуват, всъщност е една здравословна атмосфера, в която детето расте, опознава света, така че правилата помагат на родителя, както и на самото дете. Третия стълб, това е енергията на детето и родителя. Децата имат неизчерпаема енергия, а родителите не. Жизнено важно за родителя е да си дава време за почивка. Време, в което ще поеме глътка въздух. Защото детето отново ще дойде, отново ще иска от родителя внимание, игра, съвети. И родителя трябва да е отпуснат, уверен, знаеш и можеш. Ако искаш да разбереш кои правила работят за твоето дете, последвай ме в моята страница.